се радвам, че се виждаме, че се виждаме с вашите зрители. Какво е мнението ви за мъжката или за дамската мода? И за двете. По принцип и в двата случаи става дума за намирането на, да не кажа на компромиса, но най-добрия, най-така магически вариант между красота, практичност, функционалност и разбира се, каква мода е, ако тя не е съдобна на времето. Аз мисля, че в наше време и днес имаме изключително голямо разкрепощаване в силовете на обличане и това, което мен лично много ме задавлява, това е тази непрекъсната игра, надиграване като котка и мишка. Кой от кого ще вземе повече? Дали жените ще вземат повече от мъжкия гардероб или мъжката? Всеки от тези какво ще носи, кога ще го носи и по какъв начин ще го носи. Живели в време, в което може да срещнем много жени, влечени като мъже, както казахте ви, много мъже с линии, кройки и цветове от женския гардероб. Интересуваме обаче какви са вашите препоръки към нашите зрители. Нека да започнем с зрителките. Винаги съм казвал, че българката е много красива, много елегантна и заедно с това не трябва да забравя тя, че има някои аксиоми в разделя на обичане. На първо място, женската крива трябва да се обръща внимание на вас. Това са много важни акценти. Българката сега ще трае време и има и около да подлежа при към по-голяма подкрепеност в пишната в аксесуарите. Друго, което бих могъл да препоръчам на съвременните жени, все пак в някаква степен да се съобразяват с възрастта си. Разбира се, когато си на години, но си спомнят с бъбело, а то че се режда безплатно, тъй или иначе трябва да има и някаква мера в това отношение, защото винаги Пиер Карден не пропускаше да повтаря, обичам се според възрастта. Що се отнася до мъжете, при тях и вече твърде много натежава въглеление, просветката се в обиклото, и затова е нормално в повечето случаи те да са без фотовръзки, които трябва да бъдат интерпретирани да се устойно стъпнаш спортното съхранение или полуофициалното. Това, което обаче е изключително важно и за мъжете и за жените, но това е физическата форма, физическата кондиция. Трябва да се поддържа тялото, иска своето, каквато и мода да се създаде, ако тялото е със повишение, то сега в резултат на статусовен здравословен начин на живот, в резултат на лекарствена употреба, примерно с някои токсичности, с тези питки, не може да очакваме много. Потвърждавате ли това, че София Fashion Week за трети път е една силна синергия между различни брандове и има за всеки по нещо и по много дори? Тази консултация е основателна. Аз бих казал, че Fashion Week се разви изключително убедително през тези три сезона, по-скоро 23-я, който започва. И една от основните причини за това е, че наистина едни от най-достойните, най-професионалните марки участват на това изложение. Дава се възможност да докаже на специално отношение към пишата на студентите и на младите дизайнери, което е по моя концепция с един идея медиен интерес. Че особено Fashion Week наистина да се отчета като мега събитието в българския моден ландшафт. И последно, кой е вашият Cold Fashion? Cold Fashion е симпатията и взаимна. Благодаря.